пред Цунами, чиста позиция за Цунами в наказателното поле. Нещо, към което Иван Колев относно позиционирането в защита, съм сигурен, ще има какво да каже на своите футболисти. Остро подаване към близката града, топката е изчистена от Андриан Краев. Аговито удари вече по два, а сега възможност за Левски да контратакува. Уелтън и Роналдо в предни позиции. Двама на трима е ситуацията. Уелтън действа индивидуално. Уелтън в наказателното поле шутира. 2-0 за Левски, 54-та минута. Ситуация, в която Уелтън стартира от собствената си половина. Успя да се справи с противник на хубаво в наказателното поле. Успява Уелтън и да намери далечния ъгъл на вратата на Светослав Вуцов, а по този начин и да отвои аванса на сините. Два точни удара за тима на Николай Костов, две попадения, 2-0 за Левски срещу Славия. Изключително неприятен момент за отбраната на белите. След статично положение, след корнер, Джават Елджемили успя да продължи топката към Уелтън. Той имаше и подкрепата на достатъчно бързия Роналдо. Да, и Керчев успя да се прибере, и Ертан Тумбак успя да се прибере, за да пробват да противодействат на скоростното нападение на сините. Уелтън успя да се справи с Емил Мартинов, а след това Ертан Тумбак нямаше шанс да блокира евентуално изстрела на Уелтън. Топката пък премина покрай на Светослав Вуцов, за да попадне в далечния му ъгъл. След възможност за белите да реализират попадения от статично положение, се случи точно обратното. Даване сега, при което се налага Пламен Андреев да стига до границата на наказателното поле, за да изчисти с крак пред погледа на Галин Иванов. Опит за реакция от Славия веднага. В този случай